Здравейте! Накратко ще обясня защо лесно се влиза в регресия и лесно се излиза. Първо, какво е регресия? Това е вид водена медитация, целта на която е освобождаване и преработване на спомени и несъзнавани модели на поведение и мислене на човека. Целта на сесията е тази част от несъзнаваното, за която е дошъл моментът и вече е възможно да се осъзнае и преработи. По-настоящем, голяма част от съвременните методи на работа с несъзнаваното ползват така наречения лек транс. Дълбокият транс е бил предпочитан преди около 100 години. Към днешна дата вече е установено, че двете състояния са еднакво лечебни и поради тази причина дълбокият транс не е крайната цел. Същевременно не само, че е напълно възможно, но и често се случва по време на медитация или регресия, човек спонтанно да се потопи и в по-дълбок транс. Но на мен сега акцентът ми е на лекия такъв. Какво представлява лекия транс? Условно казано, в нашето ежедневие ние пребиваваме в 5 основни състояния. Будно, лек транс, среден транс, дълбок транс, сън. Всеки ден ние преминаваме през тези състояния, т.е. ние сме будни, от нещо се отнасяме, преминаваме в лек транс, среден транс, дълбок транс, сън. Всеки ден, когато се събуждаме, ние сме в състояние на сън, дълбок транс, т.е. чудим се да отворим ли очи, да не отворим ли очи, дали да се събуждаме, дали да спим. Среден транс, лек транс, вече сме станали, ама все още не сме съвсем будни и будни. Различните състояния, будно и сън, също имат различни нива. Няма ясна и категорична граница между отделните състояния. Те са по-скоро едни условни понятия, с които ние работим и са част от нашето ежедневие. Примерно, какво е лекия транс? Това са всички онези състояния, когато сме будни и сме се отнесли. Например, вървим по улицата и за нещо сме се умислили. Не забелязваме как вървим, откъде минаваме, покрай кого минаваме. И интересното е, че в същото време не падаме в дупки, заобикаляме препятствия, не се блъскаме в хора. Именно това е така наречения лек транс. Във всеки един от нас съществува така наречената система за защита и именно поради тази причина ние не се блъскаме в препятствия, когато сме се унесли, примерно, не забелязваме откъде минаваме, но някаква част от нас знае какво се случва и тя всъщност ни пази. Нарича се система за защита, също условно понятие. Тази система е автономна и колкото и да ни се вярва и да ни се иска, ние нямаме власт над нея. Тя е активна дори когато спим и отговаря за нашата безопасност, най-вече за физическото ни оцеляване. Какво имам предвид? Дори когато спим, тялото ни, както знаем, работи. Органите работят, мозъка ни работи, обработват се някакви фрагменти от ежедневието, нещо се намества в мозъка, сънуваме най-различни сънища. Тази част от нашето съществуване все още не ни е напълно ясна, но знаем, че нещо се случва докато спим. Тази система за защита, тя е активна през цялото време и ако има опасност или ако се наложи по някаква причина да се събудим, тя ни събужда. На всички ни се е случвало, примерно наложи се да отидем до тоалетна, събуждаме се, ставаме, отиваме, връщаме се и с лекота заспиваме. Тоест, искам да кажа с този пример, че ние лесно преминаваме в тези от едно състояние в друго.
Същата тази система е активна и по време на регресия. Тя ни пази и не би позволила да преживеем нещо, което не е за нас, дори въпреки всичките ни опасения. Освен това, съвременни изследвания вече показват, че всеки ден, когато сме будни, средно около 4 часа на ден, ние сме в този лек транс или така наречената алфа ниво на съществуване. Тогава човек знае къде е, какво се случва с него, съсредоточен е в някаква дейност, например шофира, но за кратко сякаш е изключил от действителността. Също така не може винаги категорично да се каже дали той е в алфа или тета състояние. Тези състояния плавно преминават едно през друго. Възможно е човек да е малко по-дълбоко отпуснат, повече отпуснат, малко по-малко, но ние нямаме такъв измерител на точното състояние. Важното е, че трансът съществува и лесно се използва по време на такива процеси. И да се върна на шофьора, примерно на всички шофьори е познато състоянието, човека пътува в 2 през нощта по магистрала, прав път и няма коли. Почти гарантирано през една част от времето той е в някакво трансово състояние. Същевременно, ако се наложи, той много лесно може да отреагира. Всеки шофьор отреагира в тези ситуации. В редките случаи, когато е заспал, вече не може. Но все пак, когато е в лекия транс, човек може да свърши нужното, да излезе от състоянието и след това отново да се потопи в дейността си, примерно в шофирането. Искам да кажа, че лекия транс е наше естествено състояние и ние лесно влизаме в него, лесно излизаме, ползваме го ежедневно. Това е наше естествено умение, естествено състояние. Освен това, то е такова състояние, в което ние имаме нужда от това състояние, тъй като тогава мозъкът ни и нервната ни система се почиват, дори се възстановяват. Лекият транс е едно от най-приятните ни състояния и едно от най-лечебните състояния. Той затова толкова много се ползва в толкова много терапевтични методи на работа към момента. И затова става и все по-популярен. Вече има най-различни наименования, най-различни школи, най-различни течения. Към настоящия момент аз съм се специализирала във водене на регресии. Интересно ми е, отдава ми се, старая се да бъда максимално полезна. И с това видео искам, доколкото мога, да разсея една от заблудите, един от митовете, че трудно се влиза в регресия. Не. Има много информация вече, много споделена информация, много хора открито говорят, открито споделят за този тип преживявания и всъщност съзнанието на съвременния човек е все по-отворено за тези тип процеси и точно това също е една от причините все по-лесно да се влиза в тези състояния, все по-лесно да се излиза и да се оценява ефекта и ползата от тези сесии. Благодаря ви. Ако видеото ви е допаднало, вече и аз казвам, поставете един лайк, защото знаем, че това допринася за популяризирането на всяка една такава информация. Благодаря ви и ви желая приятен ден.